Здравейте хора, днес ще снимаме клип с Габи. Здравейте хора, днес ще снимаме клип с Габи. И Габи в момента е на креатив. Аз се пазя от нея. Сега в момента ще отидем в моята тайна база. Оставяй го, той ще се телепортира до мен. Габи не знае къде съм, но аз няма да й кажа, защото Габито ще иска да ме убие. Аз съм в моята тайна пещера и също така ще снимам по-често с Габи, защото ми е забавно да игра с Габи. Тук е сложила сняг. Идеална почва. Само че трябва да направя снежния блок, защото да е така. Смятам, че трябва да направя един снежен човек. Обаче ще трябва да отида за да... Тук ще трябва да направя нещо също така. Преди да направим този снежен човек, трябва да направя аз нещо. С покрива. Трябва да е трипо. Сега. Готово. Оправихме покрива. Горе-долу. Сега. Трябва да отида да взема тиквата, защото ако не я взема, няма да имаме такова. Аз взех тиквата. Не, на мен не трябва. И на мен ми трябва. За какво ти е? Ти не знаеш как се прави снежен човек. Върни ми я. Ще трябва да отида да си взема една тиква. Добре, ще отида да си взема една тиква. Отивам за тиква. Няма. Вяра не чупи блокчетата. Ще взема няколко мечки. Бързо. Ще взете с мечката. Оправихме. Тя Габриела не знае къде се намираме. Но сега е времето за снежен човек. Време настана за снежен човек. Защо умират? Това е странно. Този живота. Утре нашето днес, бъдещето в очите и в нашите ръце. Бъдещето в очите, в нашите ръце. Тази нишката, че живота е нашето днес, бъдещето в очите, в нашите ръце. Така, оставам торч тук. Така.
О, вижте какво намерихме, хора. Намерихме злато. Това е рядкост за мен, защото много рядко намирам злато. Айде, гледайте. Сега нека съберем това злато, хора, и както ви казах, в следващия епизод ще правим такова, ще събираме материали с Габито и ще ходим на експедиции. В момента правим базата си и ще я направим така с стълбички, че Габи да не я намери. Кокошката ми изляза навън. И Габито, като ако я намери случайно тази база, Ако намери вирус случайно, ще може да... тази нишката чем живота. Утре е нашето днес. Сега ще направим стълбички. Така, сега нека направим стълбички на крафтинга. Сложи. Така. Опа. Вера, кучето ми се телефонира. Да, знам. Мечка! Браво, Сега направихме стълби. Сега ще си имаме тайна база, която ще направим много яка. Тук Габриела няма как да влезе. Вера, мечката уби кучето ми! Ами ще си направиш ново. Не, кучето щеше да убие мечката, но мечката уби кучето ми. Може да си направиш котенца и кученца. Ти нали знаеш? Тя добре, че не видя базата. Е лошо, ако я види. Сега трябва да направим една от тия дето бяха... Какво ми беше името? Много трудно се правиха, май. Тия за масичките. Браво, запалих я. Тия за масичките как се правиха? И ако намери вирус, ще е по-добре. Ако не намеря вирус в нейния си... А, намерих! Е, така. Ако вира бях я намерил. Вода! Така. Тук така. Задуваме нашият проход-моход. Нашата тайна база. Не забравяйте да подпишете лайк. Това беше от мен и бам!